Здравейте! Днес ще ви покажа моят дневник за стикери. И да, нека да започваме. Ето така изглежда дневника. Първите две страници така са тези. Тук има такива. Тук съм рисувала на предната и на тази страница плитки. Много ми беше интересно. Тук пише Александра Станчева Георгиева и лепенки и други коледни лепенки. Ето тук са тези. Тук са тези на Хана Монтана, са ми любимите, почти в дневника. Имам и други интересни. Тези. Тук вече са земя, лепенки от земя. Тук. Ето тук. Ето тук. Тук имам една пълна. Тук имам две пълни. Тук. И това са последните на земя, а тук са едни на Monster High. Паднаха ми се от едни бомбони. Тук е това. Тези. Почти свърших. Тук вече почвам едни момичета да се обличат, имаше. Ето, изгледате тези пропусна. И най-накрая тази. Това беше моят дневник. Дано ви е харесал.